Градско дерби в първенството на регионалната група деца Черноморец срещу Нефтохимик, стадион Долно Езерово. Чисто!
Poralo, poralo, krasni. Ajde, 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 ajde. Ajde, koko, viš koko! Ziro ti, bine pe pare, krasni, gledaj! Obija! Pasta pre! E, bravo, nici ne stava, dobre! Pare, pare, dobre! Ajde, ce pare, ce pare, ce pare! Ке, добра за реакција, ма ти ли креси ми? Сема, толка ти ишпа на едно място! Купи на скоро централни, само посуди и спре, вижте къде ще тръгнеш, ще изгърчи! Ишо не се набере толкова много! Не, ишо те! Не, сте на преда, елче! Пасно го, пас, Степан! Степан! Ти ми глата, ти ми глата напреда, браво ти да! Удар! Удар! Браво! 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 Иване, готови! Билев, Дидо! Набирай! Ай, Стиляне! Там се обърни, не бъде песна вътре. Тодоре, много си вътре с копчето, Тодоре! Да. Е, Коко! Се набере Прелец! Прелец, Прелец, сега се тъква Анзаре! Сега се тъква и ръвта Анзаре, Коко! Иде широко, Мартин е бързо! Върняваше! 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 Хайде, бързе! Върваше, бързо! Върваше! Върваше! Ай, Бруно! Ай, става по-нисък скоч, давай! Братен пас, братен! Але се се изпърнен! Ай, виж трудно! Виж един път трудно да изкара! Наш работа там, Коко! Ай, калпата се е върна, че до него седиш! Берем, топа, те получиш! Не се изолирай! Запази я! Ай, Назаре, да играй, Назаре! Бързай, не бързай! Ай, га напред! Скърши я, скърши я! Ай, скърши я, браво, Бане, играй! Пред топката, Степане, пред топката стани! Колко спрете, колко спрете! Сега не трябва, е! Тодоре, мах се оттам! Тодоре! Това е тази стена, мах ти се, бе!
40 метров на наш правил. Аско! Направи, Аско, направи! Сиди, сиди, сиди! Пас напред, пас! Айде, штукни, штукни, штукни! Внимавай! Да, Трагистия! Де сте пари? Бяга напред!
Ilian! Pas! Pas, Stefan! Bravo! Ești cu unde e? Bun! Пак подай! Пак подай! Дай, стекле! Браво, Крудов!
Da izkarame veče, da izkarame, da izkarame odprede! Ej, zače, kde se mu šli izkarame odprede? Ej, to dole! Koliko pot se dam? Често ли си говорили? Не, Напрости от Алты, напрости! Браво наш! Браво! Браво! Рудов, внимай за къс топка, Рудов! Смотри! О, 10 човека, ей, това! Много роди там ти! Дай това, дай това! Дай! Давай, давай, давай! Добре, топите гледай, бе! Ане, стой, пане ти! Ай сега, сега един да излезе, сега един е! Крушо, излез, крушо! Крва, Алекс! Ай, тръгай! Алекс, не му стоя от вашата страна, Алекс! Вътре! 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 Ivane!
По-малко до господи на средата! Алекс! Алекс! Да, сега сега ти клапа на куя! Само това да се не пада да го оставя.
Nu, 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 nu
Ама, Марко. Черноморец води на Нефтохимик 1-0 градското дерби от първенството на регионална група деца. Второ полувреме на срещата от петият кръг в първенството на Б регионална група деца. Черноморец срещу Нефтохимик. Домакините водят с 1-0. Топката! Топката!
Ale,
Ai, stai, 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 stai
Ivan i Aleksa
И той за какво да замразява? Той няма смисъл да ме по-хубаво да мине лето някъде служител, няма никой. Замразила като иска, замразила. Не си мек си спорта, не си мек, не си мек, не си мек. Отпитам да! Не мога така! Радо, топката не трябва да я разкарваме! Ние падаме! Чуца ще бъде половин час! Ne-am făcut. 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 Ne-am făcut.
Ческо и рука контузано ли че излезе? Красивире, взимай салаге тук, да! Красивире, взимай салаге! Той игра в първо. Много до козване, няма такива нас. Няма да правя тази. Събрали сте, пане, 200 вътре към Теодор, Степане! Оси! Добре, че ги даме 200 вътре. Спазно е високо, 1,20, 200 вътре. Ладно беше събален. Коко, пак този на кръси, Коко! Трайте 3 метра помежду си! Не, я разкарвай толката! Не, това ще изкарам там! Той както го прави бам, така го някакво го прави ръско. Смяна пред! Масяна и бе! 3, 4, 1, 2 минаваме! Радославе! Мартине! По-офанзивно го имайте едно на че трябва да помагате по фланга! 16, 32! Бирев, ти си гриш!
Momene, ti si zati ovaj balon. Ono! Ono! Hai, mina, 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 mina,
Fortissimo! Ore! Ore!
тема. Аз не ти ли тема? Адеев! Разкъде сте къде си терена, бе? Роски на заре, роски на заре, тъпти! Ти ли скопте, оп! Браво, Коха, ти ли бата, Коче? Още първи път, Коче, за ми решение! Моя ти ще сега! Аз не сега! Аз не сега, тук сега! Не пускай, не пускай! Там, там! Аз просто, аз дай му я, дай му я! Ай си бъде търсия! Браво, Рости! Събрани, събрани, Боче, събътре, Боче! Боче, ти ви си на вътре! Събрани, май гърба! Май гърба! Браво, супа, супа! Боче! Край на мача, Черноморец победи Нефтохимик 2-0. Oh, this is great.